Здравейте хора, това съм аз, моят геймплей и днес ще ви покажа моят първи урок и моят първи клип. Ще имате честта да го гледате. Това е много учимо събитие. И така сега все пак да ви кажа какво ще правя в този епизод. В този епизод аз ще ви покажа как да си направите подходяща за survival лоби една автоматична лесна фермичка за Sugar Kings. Захарна тръстика на български. Ще ви трябва някакъв материал, може и друг. Redstone repeater, по-няма да знам така. Писта, по този начин, който се прави. И Redstone, ни копче, може и левър, но по-удобно с копче. И защото изисква по-малко материал, вода също ще ви трябва. И така, ако сте на грас, може и на сен да го направите. Аз ще го направя за 3 Sugar Kings. Вие може да го направите за много повече натам. За Sugar Kings слагате така този материал. Върху него слагате пистъните. Може да са обикновени. Тук слагате репитърите. Всъщност обратно. Е така слагате репитъри. Слагате още един ред такова. Свързвате всички репитъри. Redstone. Така. Тук слагате пак някакъв блок и копче. И минават дънове в Майнкрафт. И захарната тръстика е по-разко до 3. Цъкате копчето. И ето. Тук може да си го покриете. Е така да не ви се бълва, както на мене, в този случай. Като го покриете ето така. И така, да го покриете. Тук дори може... Ако искате само до 3 да ви растат, сложете може така стъкла отгоре, ще стане хубаво. Предлагам ви, вие може да се го направите по различен начин. Е така, искам например Sugar Kings винаги да ми расте до 3, а не до 4 или 5. Съм срещал дори. Е така си покривате тук. Копчето. Тук влизате. Така да влиза светлина. Ето така. И ето тук влизате. Sugar Kings виждате ви е пораснал. Ето така. Натискате копчета, той го избутва. Дори може във водата да ви се случи да паднат, ето както тук. Ето и взимате всичко. И така хора, това беше моят първи клип. Абонирайте се за още, гледайте, лайквате, колко ви струва. Да натиснете един бутон subscribe, се мислете си, ако ви харесва. Ако не, моля без лайки. Това е първият канал в YouTube въобще. Моят първи клип. Може да се закриете тук и Redstone системата, само да внимавате да не прекъснете. Ето мисля, че няма да прекъсне, да. Ето. Сте готови. Ето като изглежда всякъде, хубаво. Барака. Слагате си, ето пак Sugar Kings се бе поръсъл, ето копчето. Някой дори във вас пада, други във водата. Водата може да се направи и така, но на мен така не ходам, защото те слизат тук и там. Така трябва да ходите. И така хора, това беше от мен до моя следващ клип, който ще бъде качен след около... Веднага след този клип ще кача 2 клипа наведнъж, ако не и 3 и 4. Не знам, ще накачвам клипове. И това беше от мен. Довиждане!